ще направите, ще трябва да направите красив вкусен коктейл. Артистичните умения също ще бъдат възнаграждавани. Може да работите и за публиката. Да подмятате лекчета, бутилки. Добре, умехот, браво, харесва ми. Участник номер 1 по стрелките речи се справи изключително добре. Очевидно не за първи път прави подобни неща. Приятели, от тази перука влезе в хотела. Не го обичат с косми хората. Те ще го да обича. Ще го заобичат. Най-ски жените, които не стават косми, брат. Важното е любов да има. Кой ще стане най-добрият барман на годината на Quickstar? Това е въпросът, който в момента си задава всички. Дали ще е мъж, дали ще е жена? Дали ще е човек с перука или човек без перука? Човек с обувки или човек с маратонки? Още 3 минути на разположение. Алкохолът се сипе, леле, ти сложи около 450 грама алкохол и още толкова. Значи около 600 грама сложи уиски с водка. Този коктейл, който го пита, няма да остане. Вие май искате да уморите журите, нямате нещо против хората, които ще преценяват. Добре го шейкваш, къде си се учила? Вкъщи. Да, може. Тук приятно замери се на ябълки. Парченца, ти да не направиш в момента. Нямаш идея. Важното е да изглежда добре. Няма проблем. Един изключително приятен червено-жълт цвят има твоя коктейл. Тук саботаж стана върху дъската, ти хвърлих едно бананче. А ти ще шейкваш и бананите, така ли? Това е интересно. Шейквани банани. Аплодисменти за участник номер 2, той е много атрактивен. Направо можеш да ступе да шейкаш. Тихо! Изключително добре се развиват нещата за участник номер 1. Неговото коктейлче изглежда доста професионално. Но как ще успее да го украси? Това е много важно. Вие участник номер 2. Той остави коктейл, но пък това хапва много от портокал. Вкусен ли? Гладен си пълно салата, направи си, разбира се, няма никакъв проблем. Коктейлът на нашата единствена дама под номер 4 изглежда наистина превъзходно красивен. Браво! Много добре. Имате още 2 минути на разположение. Кой ще направи най-красивият, най-вкусен, най-приятно ароматизиран коктейл тази вечер? Победителят ще бъде само един. Още 1 минута на разположение. Една минута за съвършителни работи. Как кажеш това банана, ако някой жената види, ще те убие. Добре. Аз съм готов. Аплодисменти за участник номер 1, който вече е готов със своя коктейл. Супер! Още 23 секунди. Станали са 10. Хайде всички заедно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Край! Всички се дръпнете от масите. Благодаря. Какво било, заповядайте по местата си. Всички. Никой да няма тук ли масата сега. Сега тук. Вземи си банана. Някой, ако иска ябълката, мандаринката, също може да си вземеш. Така. Сега. Ето така ще оставим коктейлите заедно с чашките, за да се знае, когато се оценява. Леле, значи участник номер 3 може да спечели за най-хубава декорация на своят работен площ. Страхотно го е направил. Така.
3. Това е 4. И тази небрежно оставена разхвърлена дъска номер 5. С 5 срамки, вярно бил много гладен. Така е. И така, сега мисля, че време да поканим нашето високо квалифицирано, безпристрастно и може би непредкупно жури. Уважаеми господа, заповядайте. Вие на свой ред също ще имате точно